След като е лято, рецептите за салати никога не са достатъчни. Днес ще ви покажем как да си направите една много полезна и вкусна рецепта за салата с авокадо. Въдете химикалката и настройвайте ушите, защото ще ни трябват доста неща. Те са: за самата салата, едно авокадо, половин краставица, 3-4 супени лъжици царевица, един стрък зелен лук и една зелена салата. За крутоните, една филия хляб, една чайна лъжица чесън на прах и една супена лъжица зехтин. За дресинга, 2 супени лъжици зехтин, сокът от половин лимон, една супена лъжица оцет, една чайна лъжица горчица, половин връзка копър и сол на вкус. Ако не сте успели да запишете всички продукти, пускайте видеото от начало. Ние си започваме с рязането. Първо преборваме авокадото. Срязваме го на половина, махаме костилката и както е с кожата, го нарязваме с нож на купчета. След това с лъжица ги издълбаваме. Това е най-лесният начин за рязане на авокадо. Само внимавайте да не се порежете с ножа. Салатата е веган все пак. След авокадото нарязваме обелената краставица, пресния лук и копъра. При тях няма нищо специално, затова няма да влизаме в конкретиката на рязането. Сега започваме да сглобяваме салатата. Първо накъсваме марулята. След това добавяме царевицата и всичките зелени, които досега рязахме. Разбъркваме обилно с ръце. Сега набързо приготвяме и дресинга. В купичка изсипваме лимоновия сок, зехтина, горчицата, балсамовият оцет и копъра. Сега ни остава само да си направим крутоните, при положение, че нямате готови, разбира се. Процесът е доста простичък. Нарязваме филийка на купчета и ги запичаме, докато хванат златиста коричка от всички страни. След това се връщаме към купата. Изсипваме дресинга, разбъркваме и накрая добавяме и крутоните. След това нашата вкусна салата с авокадо е готова. Да ви е сладко!